В зала Иван Симеонов в Пазарджик се проведе шести кръг от българската баскетболна лига мъже група Б Юг. Отборът Хебър Б успя да разгроми казанлъжкия тим Кралете на долината с 90-69. Това е втора загуба за розите в сезона, но не ги отмества от второто място във временното класиране, а Хебър Б са шести. Така Кралете на долината от 6 изиграни срещи имат 4 победи и 2 загуби и с еднакъв брой точки, но с повече вкарани топки от третия в класирането баскетболен клуб Рогош. В седми кръг баскетболистите от града на Розите се изправят срещу отборът на Димитровград, зала Асеновец на Асеновград.